Община. Кмет на община Мирково ще застане пред микрофон. Уважаеми гости, уважаеми жители на село Бъново, отново е месец март, отново природата се събужда за нов живот. А ние сме тука, за да отбележим 28-та годишнина от най-кървавия атентат в най-новата история на България. Атентатите, където и да бъдат извършвани, дали в България, дали в Русия, дали в Америка, дали в Испания или която и точка на света, носят един и същи почерк. Умират невинни жертви. В днешния ден на задушница аз искам да се помолим за упокоение на душите на тези, които загинаха без да знаят защо. Без да знаят в името на каква цел, дали политическа, дали икономическа, дали каква. Нека да сведем глави в тяхна памет. Но искам и друго да ви кажа. Днес е хубавия християнски празник Свети 40 мъченици. През 1230 година при Клокотница Иван Асен разгромява гръцкия цар Комнин, който иска да завладее България. Цар Асен разширява границите на България. Започва нейния разцвет. И какво? Ето я България днес отново е на кръстопът. Но ние с вас и целия български народ носим духа през вековете. Носим го, пазим в съзнанието си това, което е било преди. Нашия народ носи чувството за свобода, за справедливост. Патриотизма му е в душата. И аз искам да ви кажа, че ние никога няма да забравим тези хора, които напуснаха този свят, без да знаят защо. Искам да благодаря на бъновчани специално, които не остават този паметник без цветя. Искам да благодаря и на вас, които се стекохте от всички краища на България. Искам да ви благодаря за това и да ви кажа, че ние никога няма да забравим това, което се случи на гара.